Днес ще ви покажа как измиването на хранителни продукти с чешмяна вода всъщност не е никакво измиване. Здравейте, приятели на водата! Аз съм доктор Тиен. Да се потапяме в темата. Започваме с основата на здравословното хранене – зеленчуците. До вечера тъщата ще идва на гости и съм решил да я нагостя богато. Със салата. Първо трябва да измия продуктите, но дали водата от чешмата ще отмие замърсяванията? Отговорът е пред мен. В тази купа ще сложа домати с обикновена чешмяна вода. В другата купа с ионизирана вода. И разпределяме останалите. Хоп, хоп. Докато доматите се киснат, да видим основното. Мисля да е нещо морско. Да не каже жената, че съм стиснат. Сигурно сте се питали защо рибното ястие на вкус не е толкова приятно, колкото сте очаквали. Ами причината често е във водата, с която измиваме рибата. Тя може да съдържа замърсители, които влияят на вкуса й. Доматите са готови. Както виждате и сами, купата с вода от чешмата си е същата, а тази с ионизираната вода вече не изглежда толкова чиста. Защо? Много просто. Тя е премахнала замърсяванията по зеленчуците. Същото важи и за морските деликатеси и за всеки друг продукт, който консумираме. С използването на ионизираната вода не само подобрих вкуса на продуктите за вечерята, но и осигурих по-здравословно ястие за моята тъща. Сега ще е здрава и ще живее по-дълго. Хората казват: тъща, къща, обръща. Дано моята обърне само тази чиста вечеря и да си ходи. Ако искате да научите още за водата, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. Аз съм доктор Тиен. Останете със здраве!